Здравейте и добре дошли в канала на Avon Green Box. Днес с Валери ще направим едно предизвикателство, което е доста вълнуващо, поне за мен. Ще направим грим само за 3 минути. Аз лично съм много притеснена пред паника, така съм. Не шегувам се, не чак толкова, но напрегнато ми е определено. Да видим как ще се справим. Вие може да залагате коя от нас двете ще се справи по-добре, преди да видите крайния резултат. Точно така. И също така може и вие да го пробвате, ако искате да направите нещо вълнуващо и да разнообразите грима си днес. Чувствайте се предизвикани. Или ако просто закъснявате за работа или за училище. Да, предполагам, че някои от вас всъщност си правят грима за толкова минути. Напишете долу в коментарите дали сте се гримирали толкова бързо някога. И дали също с крайния резултат беше добър. Така, нека да започваме. Започваме. Ние сме готови да започнем. Пускам таймера за 3 минути и да видим кой как ще се справи. Старт! Не съм готова! Започвам аз с фонд детенчен, не мога без. Аз започвам с коректор. Знаете, че той е задължителен за мен. Моля, меко! Аз имам 6 неща, което означава, че имам по около 20 секунди на продукт. Дичко ли 20 секунди след? Да, вече изтекоха 30 май. Аз си нужда точно коректор. О, господи! Аз се справям за 5 минути добре, обаче за 3 вече. Твърде много. Аз наскоро усъвършенствах 10 минути, не знам. За 3 все още не съм пробвала. Но... Ми за мен най-важно е да си прикрия пъпките и сенките под очите и оттам нататък всичко друго е бонус. И за мен винаги това е бонус. Винаги това е най-важното. Ох. Не виждам. Не виждаш нищо. Ето, остава ни 1 минута и 40. Така, аз продължавам с спирала. Нямам време за друго. Аз ще сложа глоу. Ох, изцапах се с спиралата. Това е прекалено много. О, изцапах се много спирала. Това е пълна трагедия. При мен стана трагедия, да. При мен също. Прекалих с глоу, с блявка. Слагам червило, матово, разбира се. Спирала. Съжалявам, ако държа. Това пред мен не се вижда много. Под огромно напрежение съм. Така, мисля, че имам още малко време, ще се опитам да си сложа и бронзираща пудра. 22 секунди! Така, червило. И малко руш с пръсти. Аз съм готова, ще се опитам да си почистя спиралата от очите. Имам руш само на една блъска и то не е блендиран. Добре, времето ни свърши. Да направим равносметка. Така. Не мога да гледам това нещо. Виж! Казах ти, че твоя доста... грим изглежда добре. Ами моя, да. Аз мога да изляза така, горе-долу. Случвало ми се да излизам само с коректор и спирала. Да. И сцапала си се малко с спиралата, но всичко друго изглежда добре, докато при мен е пълна трагедия. Първо, защото нямах четка и нанасях всичко с пръсти. Второ, защото прекалих супер много с блясъка. Не очаквах, че няма да успее да се прелее. Ето тук е много зле. Но поне червилото ти изглежда добре. Червило успях да си сложа, поне съм свикнала в екстремни ситуации и малко спирала съм сложила. Ти не си се изцапала обаче с спирала. Не се изцапала. Докато аз бързах много и си изцапах и двата клепача. Аз успях да си сложа 4 продукта. Червило, бронзираща пудра, коректор и спирала. Аз пък си сложих 6 продукта.
Само, че не толкова добре. Може би това беше хитър ход. Да. Трябваше да се получа от теб. Аз знаех. Знаех, че няма да се справя с повече. За 5 минути, мога да си сложи очна линия. Wow. Ако има почта да видиш, ще си сложи очна линия. Може би ако имах бьюти блендър, щеше да се прелее по-добре. Да, аз се преливах с блендърче. Да. Моя грешка. Ще знам за следващия път. Да, и ние сега ви отправяме предизвикателство и вие да опитате да се гримирате за 3 минути, за да видите какво е чувството. Напрежение! Да. И как ти стряска алармата, когато се звънне. Да. Това е всичко за днес. Надявам се, че сте се забавлявали с видеото, колкото и ние. Да, на нас си беше забавно. Изненадан съм от резултатите, според мен се получиха доста добре. Така твоя че... Твоя също, като изключим, че имаш ръж само на едната буза, всичко друго е окей. Okay. И така, приемете предизвикателството, пробайте да се гримирате за 3 минути и оставете коментар вие какво успяхте да си сложите върху лицето за толкова кратко време. И ако това видео ви е харесало, можете да го харесате и да се абонирате за канала, за да гледате всеки петък ново видео в 6 часа. Чао!